Възможно е да стегне и оформя тялото си само с 2 тренировки седмично. Наистина ли мислиш, че можеш да се оформиш подобаващо само с 2 тренировки седмично? Истината е, че всъщност можеш. Аз съм го правила, много от моите клиенти също, така че ако някой ви каже, че задължително трябва да тренирате 4, 5, 6, 7 пъти в седмицата, не му вярвайте. Да, потенциално може да бъде по-добре да тренирате 3-4 пъти седмично, но ако в момента ежедневието ви не го позволява, имате възможност само за 2 тренировки, не си мислете, че те ще бъдат на празни и че няма нищо да свършите с тях. По-добре ще бъде 2, отколкото 0. Напротив, отървете се от мисленето всичко или нищо, ако искате някога да бъдете в добра форма. Може да правите тези 2 тренировки за цяло тяло, ако разполагате само с 2 дни седмично по 1 час. В тренировката може да има 1-2 упражнения за дупе, едно за предно и задно бедро, по едно вертикално бутащо и дърпащо движение, едно хоризонтално бутащо и дърпащо движение и едно за корем ядро. Изпълнявайте 2-3 работни серии от 8 до максимум 12-15 повторения. Научете се да изпълнявате правилно упражненията и да усещате мускулите, за които те са предназначени. След като вече можете да изпълнявате правилно упражненията, се фокусирате да влагате до високи нива на усилия на всяка работна серия и да ги изпълнявате близо до отказ и до отказ. Стремете се постепенно да ставате по-силни, ако например в началото някои упражнения го правите с 20 кг, би трябвало след някакъв период от време да можете с 30, 40, 50 и така нататък. Ако тези 2 тренировки са изпълнени както трябва, а не само за отбиване на номера, ви гарантирам, че ще имате страхотни резултати. Разбира се, друго нещо, което е важно, е храната ви да бъде добре подбрана. Ако тренирате 2 пъти седмично, най-вероятно не разполагате с много време, затова трябва да откриете вашите основни храни, които се приготвят бързо, лесно и са ви вкусни. Ако искате да се трансформирате не само за лятото, а за цял живот и искате да го направите по устойчив начин, може да ми пишете shape up на лично съобщение и ще ви обясня как може това да се случи. Благодаря и до скоро!